Готово? Готово? Но той там блести, бе, там има светлини. А тази най-мощна. Така е най-добре, да. Готово, чакай да почне да свири. Аз съм почнал, давайте. Готови? This motherfucking sucked! Hold in. And Svaro can focus on what he's done. Svaro. Какво се наложи? Те не се отиде, дърни ми се, не? Дърни ми се.